Ми силикон. Пандора, ти в какво състояние на духа си? Чуда се къде си оставя гащите, понеже ме накараха... Гащите, ти си без гащи. Ами, по принцип танцорките танцуваме поне с три чифта гащи. Днеска бях с два, обаче тя ме накара да ги сваля, защото било грозно. Тя е голяма мръсница за това. И сега не знам къде да си ги сложа. И аз като Ергена, искаш ли да ти ги подаря? Ма те са ползвани, дали миришат? Именно, ти знаеш, има хора, които дават пари, и то много пари, за да вземат белето на някоя жена, което е ползвано. И какво го правят? Ми не знам, предлагали са ми всякакви простоти. Го държат или го носят. Той Киро взимаше преди използвано бельо, ама това е друго. Си сладна главата. Аз като Ергена, ако искаш, мога да ти ги подаря. Вземи тези прашки с много любов. Може да си ги поделиме с Киро. Ма после няма да имам с какво да си тръгна. Няма да си тръгваш. Така ли? Ще си останеш тука. Ти само на думи, бе. Чакай, аз кога съм казал, че за мен е става дума, аз не съм казвал такова нещо. Аз... Бе, за Киро говорех, ти за какво си помисли? Ма Киро е женен, аз затова не го боря като жив. Няма проблеми, аз съм и така и така. А? Аз съм и така и така. Мода и жена му да вкарате. Ще тресна и него, и жена му, мислиш. Мисиликон.